Добро утро казвам сега и на Иван Кристов. Човекът паяк, любовта към екстремните преживявания и адреналина могат да бъдат много опасни за хора, които не са подготвени или пък проявяват и най-малка небрежност. В същото време и ние, журналистите, все по-често се налага да работим при екстремни условия. Независимо дали сме готови или не, къде е пресечната точка между отговорността и опасността, за това ще говорим. Добре дошъл. Сега ти си един от големите любители на екстремното. Благодаря. Когато познавам и в същото време събираш и последователи, увличаш по себе си хора. Как ги подготвиш обаче? Това е доста голяма отговорност, тъй като тук става въпрос за баща и син. Аз като родител също така поемам тази отговорност, защото каза, че 3-годишният ми син вече той ме копира във всяко едно отношение. Има голяма отговорност и какво казвам и какво не казвам. То крушата по-далече от дървото не пада, нали? Абсолютно. На стар български език се казва от отцо и деца. Също това си ДНК, това е един 100 годишен бранд, може би традиция, тъй като аз имам тази отговорност, как ще има тази традиция. Явно това си в ДНК, защото между другото по този повод ще покажа на дядо ми Иван Минев, тъй като аз съм него кръстен и сина ми на мен кръстен. Има една рисунка, която ми винаги се впечатлива с 7-те руски езера върха, който сякаш сочи към небето. И тази традиция да се прожектира красотата на България в мен доста така ми е зелено. Затова ентузирам доста хора да правим полети на 7-те руски езера. Но има едно нещо, че разбрах колко важно от видеото, т.е. социалните мрежи, вие като журналисти, каква отговорност си имате. Между това съм и кредитиран журналист, бях към Top Gear, така че една световна... така че мога и аз да се нарича себе си журналист. Това е, че оказва се, че най-лесно как може да обясниш на много дете какво работи, като ми пита. Но той гледа Спайдермен. Само като го гледа, той вече става ясно как се катера, как се качам. И също така той сега се запалил по The Rescue. Значи, това е цяла индустрия за спасяване от отговорността. И там вече лежи въпросът как ще го подготвиш за това нещо, защото ние трябва да мислим за тях. И там връзката е, че когато имаш последователи, ти трябва да мислиш в една дългосрочна перспектива, защото най-големите травми, които са направили в живота си, включително комото си, живее втори живот, са именно поради грешките на треньори и това, което не са казали. Това е доста голяма отговорност, където човек или я поема, или просто е опасно за хората около себе си и последици, които може за цял живот за тях да рефлектират. Сега, развитието обаче на технологиите, особено в областта на комуникациите и на видеозаснемането днес, позволява на много хора да снимат сами това, което правят и да го излъчват моментално в социалните мрежи, в виртуалното пространство. Даже когато гледаш всичко това, до някъде става въпрос за фукня. Доколко къде са опасностите във всичко това? Особено опасността от подражание без подготовка. Разбира се, най-лошия фаталният случай, който е. Когато говорим за селфи, вече това е термин, мисля, че няколко години насам, има такава една отговорност, която трябва да се документираш, тъй като при мен, когато работих на най-високата кула в света 2003 година, аз трябваше да си направя снимки не заради самия себе си, просто да документирам, ако не други последните мигове, в което съм оцелял, тъй като бях експериментално зайчили дори на консултанти и инженерите, които са построили най-високата кула. Хората, които даже оказа, че на височината на 500 метра никой тогава не беше работил. Там всичко се оказа, че 3 пъти повече. Например, скоростта на вятъра, работата, което отговаряше. И за много хора беше загадка какво ще се случи. Така че всяка една минута беше трябваше да бъде отразена от гледна точка на отговорност, тъй като нямаше как. Аз тогава, може би това беше първото селфи, или ти се снимаш на такава височина, защото бех единствен, който беше авторизиран да работи в екстремното. Плюс това там имаш фактори за облъчване, микровълново облъчване. Също така виждам, тук има кадри от полет с балони отгоре, когато вече си с други хора. Поне това има една отговорност, когато имаш и пасажери, когато приканваш хора, особено когато вече това е с търговски цели. Винаги трябва да има едно хубаво отразяване. На вашия въпрос специално, лошото е, че вече децата, които не мислят така, както ние с опита си го правиме, и затова е важно да има това, ако ще е обучение по нов начин, защото аз съм канил на своги демократически скали млади студенти по журналистика,
просто да изпитат каква е тръпката, за да има това дежаву преживяване, че когато им се наложи в реални условия да бъдат поставени, както виждате напоследки в Хитрино имаше такива ситуации, където риска на опасност е около тебе навсякъде, поне да знаят как да отреагират. И в тази гледна точка, понеже аз една идея, която исках пак надявам се така да продължа, то е основател на първото безплатно вечерно училище. Моите беше да създам първото безплатно планинска спасителна служба. И от многото спънки, които имах в това, реших най-добрият модел, който ще бъде. Това е един отряд, да речем, хубаво 5 човека да бъде, обаче 3 смени. Едната да бъдат спасители от пожарната, полицията, хора, които са обучавани, защото те имат право като доброволци. Това ние направихме работна група. Защото те са единствени, които са авторизирани и оръжие. Вие знаете, че вече заплахите при спасяване са вече и терористични актове. Трябва да са подготвени за всичко. Също така те имат тази специфика, които дори планински спасители няма, да речеме, пожар, огън в затворно помещение. И са подготвени психически най-добре, тренирани, говорим за години, с психолози, как да реагират при критични ситуации и при ужасни гледки. Втория екип вече да са екстремни журналисти, т.е. които вече са подготвени. Те вече знаят и за безопасност, как да захождат към хеликоптер, защото иначе последствия са не само за тях, но и за операторите, които са авиооператорите. И третата вече е foreigners in Bulgaria. Това са чужденци, защото проблемът в България е, че много хора не говорят английски, както и в туризма, както дори в спасяването. Има факт, аз съм бил свидетел, когато мискомуникацията може да има пак фатални последствия, или които се държат за живота на цял човек. И тогава вече, когато съм правил една такава симбиоза от тези 3 сфери, тъй като съм поканил също така и хора от службите, военните аташети, които са много добре и комуникационно са информирани. Например, това може много помогне, когато си в отдалечени райони, където при реално критична ситуация и кризисна ти трябва даже да нямаш и комуникация, да имаш бакъп на бакъп. Сега, наблюдава се една световна мания, която масово е наричана Urban Climbing или Buildering. Тя намери място и у нас. Тя представлява екстремно и опасно изкачване на високи сгради и съоръжения, обикновено изоставени или недовършени, без никакво оборудване и предпазна екипировка. Младежите, които избират да стигнат до върховете на най-високите сгради по света, а вече и у нас, заснемат своето изживяване и публикуват кадрите в интернет. А когато стигнат върха, някои от тях висят отгоре, държайки се само с голите си ръце. Адреналин, тръпка или мания, какво кара все повече млади момчета да изпробват билдинга, включително и 14-годишният Стоян Стоянов, вижте в следващия репортаж. Някои от тях го правят заради адреналина и биват наричани адреналинови наркомани. Други пък казват, че не изпитват прилив на адреналин, а просто удоволствие и наслада. Трети признават, че го правят под натиска на връстниците си. Световната мания, популяризирана в последните няколко години от украинци и руснаци, изкачването на високи сгради без никакви средства за обезопасяване, вече намира своето място и в живота на немалко българи. Един от тях е 14-годишният Стоян Стоянов. Той 4 пъти е изкачвал 112-метровия Милениум център в София, втората най-висока сграда у нас. Многократно е изкачвал 60-70 метрови съоръжения и изоставани постройки. Срещнахме се с него, за да разберем какво го кара да изкачва високите здания, сблъсквайки се с сериозна опасност всеки път. И как изживяването го кара да се чувства. Имаше едно видео във Фейсбука, от което висиш само на една ръка и под тебе има много разстояние. Тогава в този момент какво си мислиш? Мисля си да не падна. Наслаждавам се на гледката под мене. И всъщност затова ли го правиш заради адреналина? Заради адреналина, споменът, заради снимките, клиповете и заради тръпката най-вече. А не те ли е страх? Разбира се, че ме е страх. Обаче с времето страхът се преодолява. Манията, най-популярно наричана Urban Climbing или Buildering, се заражда преди повече от 100 години. Джефри Уинтръп Янг, алпинист, поет и професор, е първият, който документира как изкачва покривите на Кембриджския университет през 1895 година. По-късно, в годините между 1915 и 1920, движението достига и до Ню Йорк, бетоновият град с безброй високи сгради. Билдерингът става масово популярен около 2008 година, когато Urban Climbers, най-вече от Русия и Украйна, заснемат своите най-опасни изкачвания и ги публикуват в YouTube.
Сред тях най-прочута украинеца Mustang Wanted заради трудността и значителната рискованост на маневрите си. Самото катерене ми хареса. Първият път ми хареса. После видях клипчетата на руснаците, на различните американци, как се качват по високи сгради и висят. И тогава се запалих официално. Билдерингът обаче е причината за близо 20 жертви през последните години в Русия и Украйна. Един от най-шокиращите беше смъртта на 14-годишния руснак Максим. На 25 март миналата година ученикът изкачва мост в Москва. Ходейки по ръба, губи баланс и инстинктивно се хваща за 30 000 волтов електрически кабел. Получава тежък токов удар, пада от 30-метровия мост и умира на място. Инцидентът беше заснет и разпространен в социалните мрежи, но по-късно беше премахнат. Подобни случаи са често срещани, а възрастта на загиналите рядко надвишава 20. Това наистина е опасно и от тази гледна точка не те ли по някакъв начин спира това нещо? Ами не ме спира. Не те ли е страх от смъртта? Ами никога не съм мислил за нея. Билдерингът продължава да привлича голям брой младежи. За някои това е изкуство, за други безразсъдство. Може би отнема истинска смелост, а може би е просто лекомислена постъпка. Но то със сигурност носи своите рискове. На финала на нашата среща Стоян ни сподели, че най-вероятно след няколко години няма да се занимава сърбан клайминг, а до тогава обещава да бъде предпазлив. Върна ли те това към твоето начало? Ами, вълнуващо, аз даже правих същите неща, тъй като катерих без въже, по лакатник. Цялата концепция, аз никога не съм се чувствал за алпинист, защото тук ползваха каски, някакви като бабички ходих с едни турби и го отхвърлях. И затова за мен истинският стил на катерене е фри клайминг, соло, без въжета. Разбира се, аз си поех и последствията, когато бех и в примерно получих падане и съм някакво медицинско чудо, че съм оцелял, въпреки грешките на спасителите и на лекарите. И това ми беше мисия в живота да направя така, че да покажеш как това може да се... Затова съм толкова проактивен да не се получават такива грешки и достатъчно интелигентно да ги повтаряме. Има един принцип, че колкото по-малко знаеш, толкова по-си безстрашен. Тоест, колко повече знаеш, толкова повече те страх. И няма по-ужасно нещо от баща да види, че стимулира сина си да направи такива неща и просто да си загуби живота. Затова се надявам, че това е тръпка. И момчетата, които катерят така по сгради, едно нещо много важно да знаят, че по вертикал, особено на сградите, ти зависиш от външни фактори. Дали не се знае, ето течем, представя се, това е фасадата. Дали тя е добре за тези панели, са добре закотвени, защото ти не искаш да си ефект от погрешно някъде, особено в Дубай, където набързо се строи. Има толкова много дефекти и аз лично това съм си карал храната, отивайки, поправяйки проблемите на другите. Добре, обаче, като ги гледаш тези млади момчета, те са като диви, но могат ли да бъдат опитомени и да бъдат точно в полза на това, което ти искаш да направиш? Част от една добре структурирана система за спасяване. Точно това е, защото трябва да има един... този потенциал, който този огън отвътре, той е хубав да се, не толкова се като слова, да се развива в правилната насока, защото имаш два начина, или бързо в погрешната, или бавно в неправилната. Но понякога прибързвайки, точно там са жертвите. Затова моята идея е точно такива хора на екстремното да бъдат включени в такъв екип. И сега работим с община Своги в невероятен екип. За първи път се чувства толкова комфортно да използвам тези късоти, тъй като трите елемента земя, вода, въздух са там. Например, и всичко да е възможно най-екстремално. Например, там, ако заселене има водопад, там ще ги тръгнем в екстремална ситуация. После има в пещерата. Айдете видим сега как ще работиш без осветление, защото в реалния свят това е... Да, аз тук чувам труда на... Поради 5:30 е преустановена спасителна акция поради свечеряване. Какво е това? Че тези спаси трябва да ходят да гледат детското ли? Няма такова нещо. Ние изобщо не сме на нивото... България не е на нивото, което би трябвало, при положение, че ние имаме толкова... Ние сме малка държава, всички проблеми могат да се решат. Просто има хора, които нямат желание това да се реши. Знаете, бялата мафия и така нататък. Така че решението ще бъде доста така образователно. Затова съм подготвил да се направят образователни филми. Този опит, който съм имал в екстремалното, как да бъде
представени също така, даже това идеята им беше и филмите, това, което се направи на Сантериевски заряд, това, което сега ще се направи на други места, да бъде на голям екран, защото това е начин чрез edutainment, знаете, новите вид дигиталната медия, да достигне правилното послание до правилните хора. Добре, благодаря ти много за този разговор. През следващата година естествено ще продължим да следим развитието на всичко това.